This is my kingdom come. Привет, братя мои, че аз съм Саки и днес сме в H-Core. И всъщност... Това е един бък тук, който ми се получава. Да, и като цяло, сега ще покажем на промените, които са като цяло по сервера и ще направя ревю на Warpath, който ви ги знае. Overlord вместо Kraken, Донатов вместо Hydra. Това е първата, тук суфикс може да се купувате. Примерата за работи. Клановете са другата новост. Може да се четете Warp Clans и опет така се пише. Тук има Warp Donators, които хората, които са дарили пари на рекорд, пари са дарили. И като цяло, така. Също да кажа, че наградата на Джампо ще е ресетна и след малко. Ще направя да е по-малка. Хакчета банвахме една 20, тъй че препоръчвам, ако ще влезете в сервера да цъкате с мен и с другите пичове. Дали цъкате с хакмите, това е просто препоръка. Другото е, че да, това вейте до мен е между другото, ще му сложа канал в описанието. Също сега, на края на клипа, ще направя case opening, 32 кей ще отворя. Така, тук може да се купувате нали още експо, даже това е така, може би ще го махна, защото се по-грозно. Е така да е. Тук пише нали чекон на табелките, пак се начатвате 100 лева. И аз по 130. И тук другите работи. И да покажа Warpath. Крейд ви го показах. Това е тук, донатор ви го показах, дроп парти не съм. Дроп партито, който цъкъв сервер се го знае. Честите са обновени, нали за евента, които са 500 тук. И уикендите ще има само евенцо. Вече от 7 и от 9. Нали, два евента ще се зависи, ако има хора. От 7 и от 9, така ми се отваря възможност на мен да прави евенти. А също и петъка, нали? Петък са от тези неделя. Ще са от... Тук вече ще го промяна след малко. Warp Enchant е на спана, Warp End. На който може да си правите вече трапове. Да, да. Това е трапа на... Тука вид. Okay. Това тук е трапа на Evil PvP, който е огромен. Гейте представам, тук си има хопър с стенка. Тук има свеза тук, ще отбирате. Трапа е цяло по време, само изванията, който е трап. Нали, не се позволява това. Warpwood, Fishing е тук също. Тук сме билдвали аз, Minecraft RPG и Assassin's Rose. Тук се бият кравите, нали, цепицики. Тук се бият прасетата. Горе-долу съм гледал да ги направя с цвета на самите животни. Към е черност даже. What the fuck? Много това слизам. Това как ги ударих от 6-7 блока, бе. Е. The fuck? Видим ги от 5 блока някъде. Значи не. Сича RPA Warp FPS. Някой влезе. Сега просто е късен час. 10 часа е. И хората вече някой от тях спът, защото са на даскал. Аз след малко... Кой говори след малко от тези? Това е FPS-а. Инфо отиваме. Това ще го махна, ще го направя по-хубав лап. Ще ми просто имам тези единци, като тъпо съм построил тук. Иначе. Ларп Торф няма да ви го показвам, защото се правят промени по него в момента. Кандидатурките са леко променени тук по... Дървно е направено, по-кафяло от серпенти на пък. Лабиринта си е същия, който ми възник също го покажа. Пъче е следния. Той има много пъчета тук, които свързват нали към главния път, даже това беше един от грешките. И тук се пъжи от къде края, така. Това закон към мерсивица. И тук как сте изписвани нали, че сте един победител, сте ето. Мъжът. Следващия орп е Warp Leaves, който също е евент. Типичен Leaves евент. И ще съдаме. Warp Repair на спауна до енчанта. Тук ще има такива амвили, които са репервата. Warp Rescale, тук може да намерите помощ за ресовете, ягоницо. AK Evit, тук ще има помощ не за ресовете, също е грозен Warp, ще го правим. Warp Shop, някакъв написан скайп. Иво Бул влезе, оп, Иво Бул. Влезе си тук, маяци, това е шопа. Знаете си го.
Ето. Warp Spring, но то с SMS, аз да го казах Sprint от тяно. Тук си е ивента Sprint, доста е дълъг, всички ще го знаят, когато се цъка в сервера. А Warp Staff ще го оправя на самия World на Mania. Има го, трябва да го открия по-скоро. А ще ще го дел на време. Нали се обърката ще има друго. Warp Torf няма да го показвам. И така. Значи, сега нека да преминем към киловете. 32 кия в обща. Окей. И тя се опни, че някой път е така събъгва. Леко лаги. Да, си... Чакай, има още новости, които обаче аз мисля, че няма да им бачка да мине, защото съм опнат. А, да. Като хвърлите перо, трябва да изчакате 10 секунди преди да хвърлите нова. Пише ви тук, нали? И за всичко пише така, има префикс H-Core на всичко. Кой ще остане? Значи крейт га румбъл едно. Най-да се радвате. Сега го правим с так. Давай, ела да се го отворим тук. Аз ще отварям 32 кеса, надявам се да ви хареса. Наградите няма да ги правя нищо, защото не ми трябва просто. 2000. Ще някакъв пич влеза. Давай, не знам ли се падна фигзо, е? То ще си чат хилбър. О, 10к. 2к, 10к, така ще ги пиша. Иначе, ще ги имам в описанието. Който не знае. Какви са ми били наградите, нали? Не, на който го интересува, нали? 3,5к. 3,5к. Тук всеки час може да вземете ключ от точка, между другото, аз не казах. Nothing. Kit House. Okay. Аз ги записам по един начин, който си ги знам. Те са сабчи. Не трябва нека да ги вземе тук. Не се занимава с сабчи. Да, да видим. Направя съм също като цъкнете Escape, да ви спиша, че не мога сама. Просто да се работи. Не стана нещо. 2К. 2К. Още цели 27 кия. Един са почни да се падне от това. 3500, сега 26 кия. 3,5 кали казахме. What the fuck? What the fuck? Постоянно градя. Искам да се пърне нещо фикси, нещо такова. Ще го подръна някой даже, ако му се падне фикс или ранг. Пак ли кит хаос, братя? Да. Хаос. Дай ще ги пиша в чата, че ще ми е по-лесно. Дай да видим всяко ще ми остане. Но, нищо. Ооо, what the fuck, това беше супер лок. Даже не също го костя кракен. 8 ли са тукаве? Да, ще 24 правим. За 4 кия да видим какво ми се пади. И ми 2К. Слушай ги в чата малко, тук почува спама, ако да направим без това сме много как си го днес. Мисля много добре, защото няма хора заради даскалото, но че... Да, бе, топи си тук. Наряда ще ги отворя 16-ти, няма да ги платите, защото ба дълго ще станете самото клипче и всичко. Добре, хора, значи вижте колко разнообразие на гадки има тук, но си са пада някакъв тъп. Окей. Ами, какво беше това, бе? 2К. А не, хаос. Пак купиша. Ето, безплатен кит хаос не ми трябва. Още 5К, дами господа. Много ще ми се падне от това. 2000. Вече още 4. 2К. The fuck it, boss! What the fuck? Yes. Еми някакъв късметен все пак, тип бос. Това ще го подаря някой даже за клипа. Сега съм може да победим на клипа да го направя с това. Ще направим нещо. Тип бос, това шанс е 5% май.
Бос, what the fuck? Бос и повечето. Хаос. Още два кия. Не знам кой ще ми се падне. О, пак и две кава. Стига лето, това не са сипове. Ще промена леко на градката. Ай, последен. Окей. Не знам кой ще ми се падне. Две кава. Се. Това са ми на градките. Ако да ги правя, ето къде ще си ги пейсни. Да си взема. Ами да, добре че ли е това видео. Елате за края на клипа. Ще ви метна кикбол, ще ви метна направо тук на пишете. Дайте направо тъпало. Елате. Елате, ще ви метам кикбол. Аре бе, гли готово. Ти пияни си, ама някак, аз тук метам гли. Бах ти пияни, гли. Аз ги метам, той пича се пърля. Бам. Редим подкрастата за разсейка. Подбим. И малко кейчета. И ми пише това без екрана клипа. Надявам се да ви хареса. Лайте тук, бе. Лайте тук, шките. Лайте. За края на клипа. Стига лайка, бе. Лайте за края на клипа, бе. И малечета. Мирите спиш. Аре, лайте тук да се наредим и някой. И благодаря, че гледате това видео. Надявам се да ви харесало. И до скоро!